Значи, може би ставам досаден, но този нож искам пак да го представя горе-долу на по-добра светлина. Каквито и други ножове да си купувам, след като хвана този пак след тях, просто е нечовешки. Толкова гладко отваряне и затваряне с цилиндричните лагери, просто няма в друг нож. Такова чувство за стабилност и тежест. Не е свръхтежък за размерите си всъщност, при условие, че е доста голям нож. За сравнение с копията на Себенца или Kershaw Knockout, който всъщност изглежда доста малък. Но това е просто върха в случая. Не съм държал нож, който да го усещам по-добре от този и да се отваря и затваря по-меко и по-лесно. Без никакво усилие. Просто е, деца вика, самичък. Си се отваря, затваря. Нечовешки. Красотичка. Супер изработка. Мястото за пръста отпред е много добре. Лъсното. Истински добър нож с голяма дръжка. Така, на мен поне ми пасва нечовешки. Клипчето е перфектно. Просто няма слаби места на ножа. Разглобявам се и съм го сглобявал 5 пъти, да речем, нещо от този сорт. Перфектно се държи. Вчера беше почнал да запъва нещо. Но като го разглобих, капнах смазчица на 2 места и нещата дойдоха на мястото си. Деца вика, така, отварянето и затварянето е душевна чекия с извинение. Да, без малко да се срежа пръста. Добре, че имаме ногти. Но това е положението. Това е просто качество. Китайско, но просто качество. Както и това всъщност. Много качествен, много хубав нож. Малкото страйдърче, малко, защото за сравнение с този звер, изглежда доста джуджански.